Родителите на кандидат-първокласници в София, които са попълнили невярна информация в заявлението, носят отговорност по член 313 от Наказателния кодекс. Това за първи път е записано в края на бланката, обясни Диан Стаматов, директор на столичното 112 училище. Приемът на документи в София започва на 16 април и приключва на 16 май. Първото класиране трябва да бъде готово на 21-22 май. Никакво влияние не оказва дали заявленията са занесени в училищата в първия или в последния ден от приема, уточни директорът. Според него е добре родителите да подадат документи в няколко училища. Водещ критерий тази година ще бъде уседналостта по местоживеене 3 или повече години. Посочва се адресът на детето, а не на родителите. Хиляди граждани на Европейския съюз рискуват да загубят легалния си статут във Великобритания след Брекзит, предупреждава нов доклад, цитиран от британския вестник Evening Standard. Жертви на домашно насилие, деца и възрастни хора могат да изгубят правото си на пребиваване във Великобритания, въпреки че покриват нужните критерии, твърдят експерти. Някои от тях може да не разполагат с нужната документация. Други дори не знаят, че трябва да подадат заявление, за да продължат да пребивават легално. Потенциалният проблем бе подчертан в доклад, публикуван от Обсерваторията за миграция към Оксфордския университет. Много от тези хора спадат към най-уязвимата част от обществото, било то защото са социално изолирани, жертви на експлоатация или са изправени пред пречки от личен характер, като психично здраве, бедност или липса на компютърна грамотност, се посочва в доклада. Нелегални може да станат децата, чието родители погрешно вярват, че родените в Обединеното кралство деца са автоматично британски граждани. Всяка година населението на страната намалява с броя на жителите на голям град като Разград, Враца или Видин. В края на миналата година населението на България е точно 7 050 034 души, като за година намалява с 51 825 души или с 0,7 на 100, обявиха от националната статистика. За последните 10 години населението се е стопило с 590 000 души или с доста повече от жителите на област Варна. В края на 2007 жителите на страната са 7 640 238 души. 10 години по-късно сме се стопили, сякаш от картата на страната са изтрити 10 големи града, колкото Габрово. И ако тази тенденция продължи, още през тази година ще паднем под 7 милиона. Според официалната прогноза на Националния статистически институт, през 2045 година вече ще сме под 6 милиона, а до 2070 ще се стопим до малко над 5 милиона души. 14,6 на 100 ръстът на приходите от нощувки за първите два месеца на годината. Данните затвърждават повишено търсене на по-високо категорийни хотели. Това коментира туристическият министър Николина Ангелкова. С 14,6% са нараснали приходите от нощувки на туристи в местата за настаняване с 10 и повече легла през първите два месеца на годината, спрямо същия период година по-рано. Общо през януари и февруари постъплението от нощувки достигат над 100 милиона, като за същите месеци на миналата година са били близо 87,5 милиона лева. Това стана ясно след анализ на данните на Националния статистически институт за февруари. Приходите от нощувки на българи са повече от 43 милиона и нарастват с близо 11 на 100. Увеличение от 17,6% бележат постъпленията от нощувки за чужденци за първите два месеца на годината, като достигат 56,6 милиона лева.